take me. И здравейте хора, днес ще ви покажа как се прави интро, в смисъл не как се прави, как се слага интро на клип без програми, в смисъл без едитинг програми чрез YouTube. Мисля, че някой го не знае, но е свързан с миналия туториал, тъй че започваме. Първото и най-важното е, трябва да си качите интрото. Аз ще използвам така на дето, да кажем. Качвате си интрото и ако искате да го правите скрито, код искате. Така, влизате тук, влизате в студио. Така, например, цъкаме редактирането. Тук, например, цъкаме редактиране. То не е задължително на клип, но цъкате на създаване. Това ще е малко. Цъкате на видеоредактор. Видеоредактор. Така. Това е нещо подобно на едитинг. Как кажа? Примерно, влизаме тук на клипът ми, кой казва интро, но първо качваме на дето в това. Правя го, защото нямам друго интро. И тук, нали, вече си излиза целият клип и качвам това, кой иска интро. Ето. Цъкате създаване, след това на видеоклип. Но първо съм сигурен как да го направя частен, защото това го правя заради туториала, а не с друго. Не съм сигурен как да го направя частен. Цъкате създаване на видеоклип. След това трябва да изчакате да обработи видеото. След това си влизате и ето вече взимате клипа. Зависи от видеото, в принцип не става много бързо, но си видеото и това вече е за хора, които нямат, нали, как да го кажа, толкова място за програма или нещо от сорта. Просто искам да покажа. Така е по-лесно, по-изи и нямаш. И добре, хора, това беше около този туториал, който беше няколко... 1 минута? 2? 3? Не съм сигурен. Добре, това беше всичко. Ако ви харесало, палец нагоре, абонирайте се и това е. Между другото, дано съм ви помогнал. Нали, за хората, които нямат програми като мен. В същото време някои повечето известни програми не им стават. Дано съм ви помогнал. И това е.